Първо отворете OBS Studio и кликнете върху Настройки. От менюто вляво изберете Видео. Задайте базовата резолюция на платното на 1920 на 1080 или я съобразете с резолюцията на вашия екран. След това задайте и изходната скалирана резолюция на 1920 на 1080. Това гарантира, че записите ви ще са с пълно качество 1080p. Следващо, ако опцията за филтър при намаляване на мащаба е активирана, изберете Lanczos, тъй като осигурява най-остро качество на изображението. След това задайте общата стойност на FPS на 60 за плавни записи, особено при геймплей или съдържание с бързи движения. Кликнете върху Приложи, след което преминете към настройките за изход. В секцията за изход променете режима на изход на разширен, след това кликнете върху таба за запис. За формат на записа, MP4 обикновено е най-добрият избор, защото предлага добро качество с разумен размер на файла и е широко поддържан. Сега превъртете надолу до настройките на енкодера. Тук ще намерите или Bitrate или CQ ниво, в зависимост от вашия енкодер. Ако използвате Bitrate, по-високите стойности означават по-добро качество, но и по-големи файлове. Bitrate от 10 000 kbps или повече е добър за повечето записи. За още по-добро качество можете да използвате между 16 000 и 20 000 kbps. Ако виждате CQ ниво вместо Bitrate, запомнете, че по-ниските числа означават по-добро качество. CQ ниво от 18 работи добре за повечето потребители и осигурява отличен баланс между качество и размер на файла. Ако не записвате геймплей, можете допълнително да подобрите ефективността на записа, като се върнете към видеонастройките и зададете FPS на 30. Тъй като изображението се обновява по-рядко в секунда, ще получите подобно визуално качество при по-нисък битрейт.